Добро утро от мен, Биляна Гавазова. Днес в рубриката Чети етикета ще говорим за тема, която интересува всички нас. А именно, ще има ли коледни бонуси и как ще ни поощри работодателя? Само след секунди ще видим специалното проучване, направено за BTV от Българската стопанска камара и на гласите на бизнеса. Ще говорим обаче и с финансов експерт за това как най-правилно да разпределим бюджета си, ако няма бонуси или пък те са по-малки от очакваното. Вижте сега, само така за отваряне на темата, ще ви покажа първата графика за нагласите на бизнеса, след което продължаваме с коментар по темата. Предвиждате ли коледни бонуси и подаръци за своите служители? За 2019 година 88% от работодателите казват, че предвиждат бонуси, като от графиката, която виждаме, всъщност този процент става ясно, че не е най-високия, който можем да видим от 2017 година до сега. Но повече за това ще говорим с Томчо Томов от Българската стопанска камара, на когото вече ще кажа добро утро и ще поканя при мен в студиото с още данни. Заповядайте. Благодаря. Добро утро. Ами заповядайте малко по-напред тук при мен, за да виждате добре и графиките. Сега, видяхме обаче, че в сравнение с 2017 година нагласите на бизнеса за даване на бонуси като че ли спадат? Процента поне спада. Не, има тенденция на нарастване. 2017 година някъде около 20% от бизнеса не са склонни да дават бонуси. Има. И 8% вече е нараснало през 2019 година, която точно е хубава така тенденция. Да, положителна тенденция, правилно, наистина е така. Сега ще видим обаче какви са всъщност бонусите, които предвижда бизнеса, какъв тип бонуси, какво ще получим, пари, подаръци или пък нещо друго. Нека да видим каква е нагласата на бизнеса тук. Над 70% какво ще ни дадат? Да, над 73% устойчива е тази тенденция. Дава се бонуси в пари, като под формата на финансов стимул. Около 16% от работодателите продължават да дават предимно подаръци, ваучери за храна 10% и ваучери за почивка около 1%. Ваучери за почивка пращат ни някъде да си починем на спа или да, под нещо по-екзотично? Чрез туристически агенции, с които поддържа връзки предприятието, се избират дестинации. При какви условия бизнеса би дал коледни бонуси, обаче това е много важно, защото трябва да има приходи, нали така? Точно. Нека така да видим сега данните тук и какъв процент от нетното месечно възнаграждение ще платите като бонуси. Това е другия важен момент. Това е важен момент и тук има и положителни тенденции, които се наблюдават. Естествено, преобладават работодателите, които плащат до 20% от трудовото възнаграждение, 44% са тия работодатели, 50%, 20% плащат до половината работна заплата. Сега до 100% са 13%. Но, да, ако се наблюдава с предишните години, започва да нараства броя на работодателите, които изплащат една цяла 13-та работна заплата и над една работна заплата. Това са приблизително 19% от работодателите. И хубавото е, че тази тенденция нараства, а намалява броя на работодателите, които плащат част. Колко процента не дават обаче бонуси? Знаем ли? Знаем. Значи около 6% от работодателите са на позицията, че няма ефект от коледния бонус. Така ли? Но при тях половината от тях дават бонуси всеки месец, в зависимост от производствените резултати. Още малко данни да видим сега. За това, при какви условия, което коментирахме, бихте дали коледни бонуси на своите служители? Казахме, че трябва да има приходи, вероятно. Фирмата, естествено, добрите финансови резултати са повод за даване на бонус при 55% от работодателите. Вижте, наблюдава си една тенденция на нарастване на работодателите, които дават бонус, независимо от финансовите резултати. Те това го считат за традиция, така за опит на фирмата би, и все повече ведно нараства. И при останалите никакви обаче, при никакви условия, да, 6% при никакви казват 6%, не. Което ви дори казвам, да има добри печалби, да, не това и е не политика и разбиране на работодателите. Но пак казвам, част от тях
оперативно дават бонуси всеки месец. И още малко данни за финал сега, които ще погледнем. Надяваме се обаче за всички наши зрители да има коледни бонуси. Дали ще са пари или пък ваучери, да. Все пак е хубаво да има нещо. И така, с какви мотиви бихте дали бонуси? Запазва тук, се характера на мотивите, но има някои интересни тенденции. Поощряване на служителите, около 66% преобладаващата част от работодателите. Да спазят традицията около 38%, да така сплотят екипа, да създадат екипна ефективност около 25% и нараства, както виждате, да подобря имиджа на фирмата. Ако ги съберем имиджа с традициите, се образуват някъде около 60% от работодателите държат на своята репутация. Понеже тези 6% не давам, да. И сега виждам, не одобрявам, така стоят именно, като червена лампа. Това, което казах. Кои да. Сектори са тези работодатели, този бизнес, които съвсем откровено казват, че не искат да дават бонуси и не дават бонуси? Ами има във всеки сектор такива работодатели. Всичко зависи, с изключение на търговията, услугите. Има сектори, във всеки сектор има такива работодатели, които, казах ви, в зависимост от тяхните разбирания, политиките, не желаят да предоставят коледен бонус. Предпочитат тези средства, които отделят за стимулиране, да се дават веднага оперативно всеки месец, в зависимост от трудовото представяне. Добре, благодаря ви за това обобщение. Ние след малко ще продължим с финансов експерт за това как бихме могли най-рационално да разпределим семейния си бюджет, ако няма бонуси или пък ако са твърде малки. Но първо, нека да видим дали и какви бонуси раздават във Враца и каква е нагласата на работодателите там. Семейство Кирилови притежават печатница за рекламни материали и продукти във Враца. Когато прохождали преди 20 години, да раздават коледни бонуси за тях било мечта. Началото винаги е трудно. С времето немислимото се превърнало в реалност и в традиция. За мен най-добрият вариант е да ги стимулираме в пари, защото всеки има различни нужди. Обмисляме да дадем сума около 100 лева в зависимост от длъжността и от свършената работа през годината на съответния човек. За семейството ще отидат подаръци на децата. Евгения, която е от по-скорошните работници, казва, че бонусите тук са повече от веднъж в годината. Не само коледни, великденски, за 8 март даже. А като най-дългогодишен печатар, Милчо Георгиев ще получи най-висок бонус. Винаги са повече от 100. 150, 200. По принцип, да, жената ги харчи и дъщерята. И са много радват, когато има бонуси, че са... допълваме бюджета. За нас е важно уважението към хората и това те да са доволни от работата си, от работните условия. Докато снимаме, засичаме Иван от племенска фирма да доставя хартия за печатницата. Казва, че също очаква бонус от работодателите си. Половин заплата. И вие сте доволни? Разбира се. За да работя 14 години в тази фирма. А в това металообработващо предприятие с около 30 души персонал няма политика да се раздават бонуси. Такъв ни е района тук е труден, че за мен е по-важно хората си вземат заплатите на време и пълни, отколкото да разчитат на някакъв коледен бонус. Все пак стимул ще има. Предвиждаме малко по-голяма почивка, защото така се падат ден работиш, два почиваш, просто нито ще сме на работа, нито ще сме починали. Та решихме по-голяма почивка да дадем на хората, за да могат със свежи сили след това да продължим да работим. Във Врачанско вместо коледни бонуси на места организират фирмени банкети. Други работодатели издадоха, че предвиждат подаръци в натура. Импровизираното ни проучване показа, че общински и държавни служители, включително полицаи и учители, също ще бъдат стимулирани в пари. За тази сутрин от Враца, Маргарита Стефанова. Продължаваме с разговора в студиото. Стойне Василев, финансов консултант при нас. Здравейте, добро утро. Здравейте. Кои са според вас секторите, в които имаме 100% бонус, коледен бонус над заплатата и могат ли те да са над 1000 лева, например? Разбира се, че могат да са над 1000 лева. Секторите, които дават 100 и над 100%, някои от тях дори не само 13-14 заплата, това са аутсорсинг, IT бранша и тези, които се развиват добре, където има много конкуренция за привличането на служителите и това е част от тяхната социална програма и програма за да привличат нови служители. Ако обаче сме от тези, които не са така получили
коледен бонус или пък не ни е стигнал, за да посрещнем разходите покрай коледните празници. Как можем да разпределим семейния си бюджет най-правилно? Сега ще видим една графика, която е примерна за бюджет от 1500 лева за тричленно семейство и домакинство. Дайте ни съвет как да разпределим парите най-правилно. Ако разполагаме с този месечен бюджет от 1500 лева, да започнем с една сума, която да отделим още при получаването на заплата, т.е. в началото на декември, да помислим за нашето бъдеще. Това е за постигането на нашите цели. Останалите проценти са много условни, но все пак това е едно добро разпределение на бюджета. Какво може да е то? За храна до 25%, за транспорт до 10%, независимо дали използваме градски транспорт или имаме автомобил, до 10% за или 150 лева за битови сметки, до 25 лева за всички вноски по ипотечни кредити, потребителски лизинги. Това е най-големия дял, между другото. 375 лева вноски по заеми, т.е. това, че ще имаме много големи харчове по празниците, не трябва да ни отклонява от това да плащаме и да покриваме задълженията си. Защо? Защо? Тези са задължителни и може да последват много санкции и глоби от страна на финансовите институции, така че това са спиралите един от... Спиралите на да. Дълговете. Или ако вземем нов дълг, за да покрием стария, също може да последва така кредитна спирала. Ако евентуално трябва да прибегнем до взимане на пари на заем, към кого да се обърнем? Помощ от приятел, помощ от семейството, кредити, бързи, потребителски, как да подходим? За начало е добре, ако имаме наши спестявания или от бонусите, които сме получили, от тях да са разходите за посрещането на празниците. Ако това не е възможно, най-добре да вземем от близки приятели. Там няма лихва, няма допълнителни разходи. Това е най-добрия вариант и ще ги върнем след това с януарската заплата. Следващата възможност по най-изгодни и най-бързо достъпни, това е овърдрафт. Обикновено банките отпускат до 2 или 3 заплати и може да го ползваме веднага и да го върнем, когато получим следващата заплата. Те са относително по-ниски лихви по заемите. Другата възможност е класическия потребителски кредит. То обаче не е много подходящ за по-малки суми, 200, 300, 500 лева, и когато се връща за кратък период от време. Въпреки че лихвите там също са по-ниски, ако има такса за разглеждане, месечна такса за обслужване, това може да оскъпи много този потребителски кредит. И много често, именно за тези малки суми, за които говорим, прибягваме до бързите кредити. Там има ли още капани? Преди знаем, че имаше големи, сега има ли ги още? Много се изчистиха нещата. Аз това, което бих препоръчал, е да се доверяваме на големи, установени, стабилни компании в този сектор. Да не разчитаме на спирките. Има едни обяви, вземете бърз кредит, без централен кредит регистър и така нататък. Капаните са, има допълнителни такси, които не са описани много често. Ако взимаме допълнително, искат някой път поръчител или гъвкав погасителен план, или да донесат парите вкъщи. Това са допълнителни услуги, които наистина могат да оскъпят страшно много един заем. За финал, за кредитните карти, да кажем нещо много важно. Наистина дайте ни съвет, защото масово хората ги ползват по време на празниците. Къде можем да сбъркаме там? Това е един много добър продукт. Обикновено има и бонуси, кешбек, т.е. връщат ни някаква част. Това, което не трябва да правим, е да теглим в брой, независимо дали сме в България или чужбина. По-добре да плащаме в интернет и през POS-устройство. Да си връщаме кредита в гратисния период, 45 дни обикновено, а не да плащаме само минималната вноска. Това и да плащаме на POS и на POS терминал и в интернет, а не да теглим кеш. За да спасим тези големи такси. Те наистина са много по-високи, отколкото плащаме онлайн или на POS терминал. Добре, т.е. ако ни се налага заем, на финално да обобщим, по-скоро да се обадим на приятел, да ако потърсим роднини, за да избегнем плащането на лихвите и когато посрещаме извънредни разходи, да спестяваме от по-рано, ако можем. Нали, ако така? Е възможно, това е най-добрия вариант. Добре, благодаря ви. Надявам се, че сме били полезни на нашите зрители. Дано да имат възможност да първо да получат коледни бонуси, които да изхарчат за коледни подаръци. Ако не, пък наистина погледнете към своите спестявания или поне към приятелите и роднините, за да потърсите помощ първо там. Пишете ми на чети долна черта етикета клюмба bitv.bg и останете с тази сутрин.